моята професия приемам като вдъхновение, като мисия, даже и като хоби. Лично за мен това е призвание. Не е за всеки. Начин на живот е. Не бих си представила да правя нещо друго. Ходя на работа с удоволствие, обичам си пациентите, обичам си работното място и мисля, че когато правиш нещо с любов, то се получава. За Бети разбрахме от нашата търговска представителка Слави. Програмата е на 10 години, моята аптека е на 9, съответно ние сме почти наборчета. Още от самото начало те ме подкрепиха, те ми дадоха страхотен тласък, за да мога да осъществя това, за което мечтаех. Точно така направих името, защото моята аптека се казва Ели, те се казват Бети и двете заедно в комбинация правят името на моята дъщеря Елизабет. Като малка помня как мамо ме караше тук в аптеката и с нейните колежки си играех. Много, като влизаха клиенти, пациенти, аз много исках да ги обслужвам, постоянно исках да маркирам лекарствата и ми беше много интересно. Бети е едно от нещата, които ни карат да вярваме, че независимо, че живеем в свят, в който нещата се случват много бързо, динамичен е, хората мислят за пари. Всъщност, в сферата на здравеопазването ние можем чрез такива програми да стигаме до крайния пациент и да изпълняваме, може би, най-важната мисия, която не трябва да забравяме, да доставяме здраве. 10 години вече Бети е част от нашия път на израстването ни като в този бизнес. Ние се чувстваме не като клиенти, а като партньори. Всяко едно нещо, всеки един детайл, който правят, за мен е важен, за моите пациенти е важен. Те усещат, че не всичко е толкова комерциално. Самата концепция на Бети за по-добрата фармация, за по-добрата аптека, това е нещо, което всеки фармацевт трябва да съблюдава в ежедневието си. Ние сме единствената партньорска програма за аптеки, която създава активности, както за нашите партньори в програма Бети, така и активности, с които достигаме до крайните пациенти. Имаше безброй хора, които се бяха записали предварително няколко дни, чакаха търпеливо на опашка, за да достигнат до тази услуга, която ние предлагахме в аптеките. Буквално имаше хора, които благодарение на тия скрининги, може да е малко прекалено, може би спасихме човешки животи. Нямаше да имам възможността да се срещна с толкова много хора, да научавам толкова много неща, дори да договарям по-добри условия за моите пациенти. В друг момент, когато те дойдат при мен, аз съм по-квалифицирана, по-компетентна, мога да им дам по-добър съвет. Изключително сме благодарни на нашите партньори от програма Бети, че точно те са хората, които ни се доверяват и те са хората, които помагат ние да осъществяваме този тип услуги за крайните пациенти, за техните клиенти, така че те наистина да се превърнат в място за споделени услуги, място за превенция, за първа консултация с медицинско лице. Искам да им пожелая да работят със същия плам, както до сега. И просто да бъдат позитивни и да правят нещата, както ги правят до сега. Това е достатъчно. В партньорската програма Бети ние се опитваме да вземем най-доброто от цялата информация, опит и знания, които имаме в групата на Phoenix. Така че следващите 10 години ще бъдат с още по-динамични и още по-успешни категорично. И наистина сигурното е, че най-доброто предстои. Това е много яко.